Групата тръгваме да се качваме на китайската стена. Зеленината е страхотна. И ето там горе се вижда вече стената. Но сега ще се качим с кабинков лифт. Чакаме на опашката, за да се качим на лифчето загоре. Ние за днес си поръчахме английско говорящ гид, за да нямаме проблем тук с намирането на входа, но на този етап мисля, че беше не необходим, защото тук е доста добре уредено. Не можеш да се объркаш, не е както в Пекин, да трябва да търсиш входа, изхода, забранения град, къде можеш да влезеш, на площада, къде да не можеш. Така че, може би, тук и чуждестранният турист може да се оправи само. Тук има и малко повече чужденци, но определено местните са основният поток. И до толкова са зашематени местните, че два пъти ни купиха билетите. И аз се усетих, че нещо се случва. И я пратихме сега да ги връща. Да видим дали ще успее. А билетите не са никак ефтини. Тук са около 150 лева за 4 души. Нали? И то това е само една част. Това е само една част от билета. Да, само за лифта. Най-сетне се качваме с лифта към китайската стена. Връщането е с парзалка за ентусиастите, но ние няма да сме. И много кафе. Дървета кафе. Много е зелен. Отпред виждаме Александър. И така, Великата китайска стена, за съжаление, вали. Времето не е с нас. Хайде вътре да влезем да видим какво е. Днеска и хладно. За разлика от вчера, което беше ужасна жега. Стълбичките са доста коварни, много малки, стъпалца, ниски. И тук е странно.
Строежа на Великата китайска стена е започнал 750 година преди Христа. Като тогава държавата е била разделена на 7 царства и те са се борили едно срещу друго. И един от царете на тези царства бил доста враждебен и лош. И той започнал да създава стената, за да се пази от от другите 6. И през следващите 1800 години стената е доизграждана от различни империи, за да достигне обща дължина 10 000 км. Малко ще се поизкатерим, но изкачването е доста стръмно. Стъпалата са високи около 35 см. Сега 2 часа са прекарали. Час и 20, чакаме. В тази част стената не е разчистена. Виждат се дърветата там, където по принцип се стои. Горе-долу до тук се стига, където ние стигнем нагоре, в тази посока. И в другата посока има още толкова и още едно място за слизане. Това е. На разходка в най-популярния хутонг. На разходка в най-популярния хутонг на Пекин. Това е пресъздаване на типичните стари улички за Пекин с магазини, къщи. Има няколко. И решихме да дойдем да се разходим. Днеска валя. Сега спря и ние веднага скочихме в таксито. Като валеше, влезнахме в един мол близо до хотела ни и вътре на цели 5 етажа нямаше нито един посетител. Само ние. И се чудим къде са хората. Те работят. Китайците нямат чувство за стил, нямат усет към живота, но работят. Много работят. И те са по производството, а не толкова по търговията и по услугите. И бакшиши никой не очаква. Ще нещо поръжат.
不要弄来的。不是，大姐，你没挑完，你放你那边，你放这边，我要早上起来，你还没地方放。没地方放呀。你放你那扔很方便，你不要放，你放在那，我放在我到底是捡还是不捡呢？你又不讲，你们说捡不捡都行。你要讲，你这个地方没写完。